Добър вечер с вечерната сводка. Аз съм Тодор Ангелов. Пак съм с вас след дълго отсъствие, около 15 дни. За наша радост на фронта не се е случило кой знае какво, защото може би всички страни чакаха резултатите от срещата Швейцария. Но, както стана ясно, срещата Швейцария беше един огромен провал. Украйна не получи поддръжката, на която разчиташе. Съответно, военните действия се възобновиха. Накратко, ако прегледате последните ми 3 сводки, няма кой знае какво да се е случило, само следва да ви информирам за някои така особени нюанси, които все пак се случиха на фронта. Първото, което е, че украинците успяха с цената на престъпления, буквално престъпления, те не го и крият, това гъмжи цялата преса. В смисъл, тук вече не може да говорим за мобилизация, а за арестуване на хора и пращане на фронта. Това е очевидно, кадри има колкото си пожелаете. Както казах, това вече е публична тайна, че буквално ги влачат хората от улиците като на скотобойна. Даже са им измислили специален термин на тия, които не желаят да бъдат мобилизирани, наричат се ухилянти, а на тази мобилизация вече името и в Украйна е земобилизация, нали, от Зеленски, който в момента е един гражданин наркоман. Той дори не е президент, той си е просто гражданин наркоман, като такива дете се бират и тук в София по поляните. Но неизвестно защо продължава да е на поста, като реално официалната власт в Украйна е на Върховната Рада. Та ситуацията е, че те успяха с такива методи да наберат огромно количество жива сила. И в момента, най-просто казано, върви размяна. Украинска жива сила се разменя за руски фабови, руска артилерия, която я унищожава бавно и поетапно. Същия сценарий, същото, което гледахме в Бахмут, Авдеевка и къде ли не. Но с цената на това нещо, те успяха да спрат цялото руско настъпление в Харковска област, включително се пробваха и да контратакуват. Естествено, аз много пъти съм засягал тая тема. Това е абсолютно безумно да контратакуваш някой, без да имаш превъзходство в артилерия, без да имаш грам покритие във въздуха. И тези контратаки до нищо не доведоха. Но успяха да спрат руското настъпление в Харков. Също така успяха да накарат руснаците от своя страна да забавят темповете на настъпление по целия фронт и да мобилизират част от войската си в Харков. Това естествено украинците едва ли не го представиха в медийното пространство като колосален успех, като не знам си какво, но всъщност истината е много проста. руснаците вместо да се движат напред, спряха. Това е. Нищо друго не се е случило. По другите участъци на фронта, най-важната новина, аз съм я публикувал в канала от днес, е настъплението, руския пробив на 2 км от Горовка към Торецк и влизането в Ню Йорк. Това е украинския Ню Йорк. Не е оня Ню Йорк, за който всички си мечтаят руснака да влезе. Може и да се случи. Дай Боже, както се казва. Те са тръгнали и са в момента на километър и половина от Торецк. Торецк е много важен украински пункт, на който се крепи отбраната в този театър на бойни действия. Аз съм казал в моите сводки какво е Торецк. Вижте го и на картата и тези, които така горе-долу могат да се ориентират по карти, ще разберат за какво им говоря. Другия важен момент е, че след като в Запорожието руснаците превзеха Оружайно и Старомайорско и горе-долу изравниха линията на фронта, там с цената пак на жива сила и на дрони, най-вече на дрони, украинците се опитват по някакъв начин не да върнат тези позиции, но да забавят руското настъпление. Не успяват, но също успяха да спрат руснаците. Така че може да се каже, че в момента имаме напълно спиране на Харковския фронт и някакво си спиране на Запорожкия фронт. Другите места, другите класическите участъци, Свато, Купянск, Лиманско направление, си вървят лека по лека с кърцания, а Горовка, нали, Торец, казах, че си има много сериозен пробив. Покрай реката, Кринки, островите и така нататък, нищо интересно не се случва, всичко е зачистено. В момента, в който някой се опита да направи нещо, моментално бива бомбардиран и унищожаван. Имало е такива украински опити, естествено до нищо не са довели, като руснаците там продължават методично да си работят.
Така че там няма нищо интересно. Сега следва да се отбележи, че въпреки, че в Харковска област успяха да спрат настъплението, все пак от вчера са възобновени боевете в Волчанск и руснаците докладват за някакво придвижване от 150 метра. В момента фронта там е толкова наситен, че и 100 метра са колосална мярка. Наистина, защото просто той е буквално е наситен от войска, от дрони, от войскови съединения, така че 100 метра си 100 метра. Аз не мога да твърдя има ли ги тези 100 метра в Волчанск, няма ли ги, но при всички случаи е видно, че от вчера, т.е. може би от онзи ден, но вчера и особено днеска, огневото въздействие върху Волчанск се увеличава. Тоест, видно е, че руснаците лека по лека успяват пак да вземат надмощие, като пак повтарям, украинците противодействат основно с жива сила и дрони, а руснаците противодействат основно с артилерия и с авиация. Но виждам, че те вкарват и някакви нови резерви от войска. Все още това не е оповестено, но просто се вижда, че има някакви нови резерви от войска и че има някакво движение в Волчанск. Същата история се е получила и в Часов Яр, където днеска има много интензивни боеве в микрорайон Канал. Има боеве по цялото протежение на канала Северски Донецк. По Северски Донецк по този канал и по Северски Донецк Донбас. Очевидно е, че вече започва да се размърдва фронта, т.е. украинците започват да изнемощават, защото и тия резерви, които ги дръпнаха, те вече не успяват да запушат дупките и да спрат руснаците. Друг интересен момент е, че явно украинците са изчислили, че все пак няма да удържат фронта в тия участъци, които ви изброих и в Часов Яр, и в Авдеевка, който бавно си върви напред, и горе Волчанск, и второто основно направление, което е към Харков, защото всички нови резерви, които те мобилизират и цялата нова западна техника, която получиха, стои до полска граница и в Западна Украйна. И просто явно те се подготвят за някаква дълбока отбрана. Но е факт, че там се складира техниката, не отива на фронта и е факт, че там се складират бойците. Явно те усещат, че просто каквото и да правят, тук рано или късно в рамките на седмица-две, може би руснаците все пак ще си продължат вървежа напред и те ще бъдат принудени да се отбраняват от задни позиции или практически да се изтеглят чак съвсем близо до Киев, за да могат да държат някакво ниво на отбрана. И това е най-интересно от към украинския фронт днеска. Все още не съм проучил в дълбочина някои нюанси и детайли, така че може би не ви казвам всичко, но утре в други ден ще наваксам с неща, които изпускам, защото информацията е изключително много, международните новини са изключително много и просто не успях да ги обхвана всичките за горе-долу за 2 дни четени. Необходими са ми още 2-3 дни, също и да завъртя някои телефонни разговори. Също не съм успял да поразпитам колеги и от двете страни на фронта, но в рамките на 2-3 дни ще влезем в ритъм и ще ви кажа някои нюанси, които ги няма нито по украински, нито по руски сводки. Това е всичко от украинския фронт, така че инициативата си е изцяло руска, за контрнастъпление дума не може да става, за това, че някой нещо ще обърне и изобщо това са пълни глупости. Идеята е да се печели време. И може би тук това е основният въпрос, защото все по-упорито се говори, че преди зимата тази война може да спре и кой каквото е завзел на фронта, това ще му е позицията за преговори. Така че за украинците основната идея в момента е просто да печелят време и да спрат руснаците с цената на всички усилия. А ако не успеят да ги спрат на тия позиции, да ги спрат на малко по-задни позиции. На израелския фронт най-интересното е, че са убили сестрата на шефа на Хамас и евреите естествено са направили още едно военно престъпление, ударили са бежански лагер, където е била тази и съответно там са загинали. Другия важен момент е, че според тях скоро ще завърши прочистването на Рафах, още седмица или две, след което аз предполагам, че те ще анонсират война с Ливан, защото те нямат избор, трябва да направят война с Ливан, иначе режима на Нетаняху отива на съд. Това са основните новини там. Хутите обаче много интензивно стрелят навсякъде, където имат възможност. И започнаха да използват безпилотни катери. Това е новост. Използват ги, атакуват. Включително те анонсираха, че 2 пъти са атакували вече самолетоносача Айзенхауър. Американците отрекаха, обаче го изместиха в Средиземно море. Това е всичко за тази вечер. Благодаря ви.